Десертче домашно за презареждане и освежаване в горещите летни дни. Хоме домашно с малко овесни фини ядки, поридж, бадемово брашенце сложих отдолу, нещо като чизкейк може да получи, отгоре стил, малко какао направи, родинки, идеално. Много вкусно. Creamy fresh dessert for the summer with some oat flakes, blanched almonds and skyr, blueberries, some cocoa powder.